Днес в работата ми в АХ клуба една девойка реши тотално да смени това, с което се занимава и да започне нещо съвсем ново. И как стигнахме до тази ситуация? Всъщност обсъдихме каква е ситуацията в момента с нея и защо тя се чуди толкова много между различните дейности, с които искаше да се занимава. Тя е вложила много време и енергия в предишното си занимание, предишния си бизнес, но в момента смята, че това, с което започва да се занимава, я влече много повече и тя цял живот се интересува от тази тема. Затова тя реши и аз я подкрепих да започне новото нещо и да зареже всичко, което е постигнала до сега във връзка с стария бизнес, защото винаги съветвам хората да се занимават с това, което им идва отвътре, което им е много интересно и което няма нищо да ги спре, за да се направят задачите за деня. Сега, много важно уточнение. В никакъв случай това не означава, че винаги съветвам в момента, в който ви хрумне нова идея за нов бизнес, да зарежете всичко, което сте постигнали и да стартирате новия бизнес. Всичко е строго индивидуално и зависи от конкретната ситуация.